Здравейте, Овни! В следващите минути ще направим един таро сеанс за месец март. Гледайте на таро сеанса като на съвет. Картите имат способността да онагледяват информация, която не ни е известна и да долавят процеси, които ние не можем да видим, да го наречем така, с просто око. Приготвила съм този път цели 6 колоди карти таро. И така, не губим време, а започваме директно по въпроса. Настройваме се за Овни и месец март. Между другото, честит рожден ден на мартенските Овни. Да ви върви през цялата година, както се казва, по вода. И така, първата карта. Къде на къде по-хубаво? Асо чаши, погледнете. Асо чаши говори за нови възможности, говори за нещо, което ви се поднася, нещо, което ви се предлага и това нещо ви носи някакво удовлетворение. Много е вероятно това да е нещо, което е в сферата на чувствата и на емоциите. Някакво предложение, възможно е дори любовна среща, нови любовни отношения или въобще нещо приятно. Съветът тук е да не го пренебрегвате и да не му обръщате веднага гръб, защото нещата изглеждат много добре с това асо чаши. Също по асо чаши можем да имаме някаква приятна, изненадваща за нас новина или някакъв приятен процес, който тепърва започва да се развива. И така, още една карта от тази колода. Влюбените. Пролетта наближава и кой се намира тук на любовна вълна? Първо имаме асо чаши, след това имаме старши аркан влюбените. Да, влюбените не винаги говорят за някакви взаимоотношения или любовни въпроси, но по-често говорят за избор. Избор дали да влезем в някакви отношения или не. Да изберем тези отношения или пък да не ги изберем. Много често тази карта се проиграва като някакъв важен избор. Този важен избор може да се отрази също така на няколко житейски сфери. Но пък понякога именно говори тази карта за любов, за отношения, които тепърва се формират или пък за отношения, които вече ги има, но минават на някакво друго, някакво ново, различно равнище. И две карти от следващата колода. До тук нещата, Овни, много любовно изглеждат. Емоционално, чисто. Сама се обърна и сега ще изчетем тази карта. Паралелно с новото начало и новата любов, нещо пък друго приключва. Възможно е доста от вас да са на такава вълна, че приключват една връзка, един тип взаимоотношения и паралелно с това навлизат в някакви нови отношения. Обикновено картата, десятките, включително и десятка мечове, говори за някакъв край. Възможно е обаче някой в този край да изпита някакъв тип болка, т.е. да е най-малкото, което да е емоционално неудовлетворен. Ако това няма абсолютно нищо общо с любовта, любовни въпроси, възможно е тази карта да се проиграва в сферата на работата ви, на професията. И, например, ако вие сте се чудили дали да останете на това място или да не останете, да направите нещо друго, някаква реформа, някаква промяна, то тази карта тук може да ви помогне да вземете адекватно решение. Явно, че някакъв край просто е неотменим. Но да ви обърна внимание на това, че на фона на картата имаме разгръщаща се зора. Т.е. там започва нещо ново. Тоест картата говори за тази цикличност. Нещо свършва, да, но пък нещо ново се задава на хоризонта. И още една карта от тази колода. Овни. Крал чаши. Пак имаме нещо, което е свързано с чувствата и емоциите. След като нещо приключва, то имаме някакво ново предложение, някаква нова възможност. Този крал чаши може да се проиграе във вашия свят като ново партньорство. Човек, който ви предлага, например, сърцето си. Човек, който
с открити намерения и с открити чувства. Също така, картата понякога се проиграва като човек, който може да ви окаже такава емоционална помощ, ако вие се чувствате в момента нестабилни по някакъв начин. Също, човекът може да е някой с по-такъв характер, по-мек, по-благ характер, но в същото време е достатъчно стабилен, ако се проиграе наистина като човек. Често обаче тази карта се проиграва и като някой, който може да ви помогне психологически. Например, астролог, таролог, психолог. Това са хора, които много често се появяват и се проиграват именно по тази карта. Като цяло, отново виждаме тук, подобно на Асо чаши, някакво ново, чисто предложение. Това може да е и в сферата на вашата работа, на професията ви. Например, да ви предложат нов пост. Нещо, което ще ви зарадва. Този човек може да се проиграе като ваш началник. Човек, на който вие имате доверие. Също може да е родител, съпруг и така нататък. И от следващата колода да видим също две карти. Овни. И тук имаме обаче седмица мечове. Седмица мечове говори за някаква хитрост и то обикновено това е хитрина така на дребно или за някакво бягство от отговорност. Възможно е вие да възлагате очаквания върху някой или върху нещо, но нещата да не се случат точно по този начин. Също така по тази карта бъдете внимателни тогава, когато приемате предложения или подписвате някакви договори, документи, да няма нещо там, което да е малко скрито покрито. Също така е възможно някакъв човек, на който вие имате доверие, да се окаже, че всъщност не е трябвало да се доверявате напълно. Така че, както се казва, проверявайте разни неща по няколко пъти, за да не се окажете накрая разочаровани. Картата винаги говори за някаква хитрост или за някакво бягство от нещо. Много често това е бягство от отговорност, а не някакво физическо бягство. Така, и още една карта от тази колода. Овни. Двойка мечове, като ще има мечове. Вече трета карта. Някаква ситуация, за която вие не виждате или в която не знаете как да постъпите. Има ситуации, в които ние просто не знаем на къде ще се развият нещата. Не ги виждаме или пък сме склонни да ги виждаме само в черни, в такива смутни, мътни краски. Виждате ли? На картата имаме изобразена нощ и луната. Но също така картата ни подсказва да се доверим на интуицията си, да бъдем напълно закрити за разума. Да, защото той тук не работи. Виждате ли, мечовете са поставени на кръст, разума тук не работи, мислите ни са объркани. Трябва да се доверим на гласа на душата. Просто попитайте интуицията си или по-скоро се оставете тя да ви проговори. Също така мога да ви посъветвам, каквото и да се случва в вашия свят, такава задънена някаква ситуация, да се чувствате в задънена улица, възприемайте всяко нещо, което виждате и което се случва като позитивно. И то тогава такова и ще бъде. Така, и какво се случи тук? И от тази колода изтеглихме две карти. Сега преминаваме и към следващата колода. Имаме още 3 колоди ни остават, но преди това, ако и вие искате да се научите да ползвате картите Таро и да си помагате с тях във вашето всекидневие, тук на каналът ми имам абсолютно пълен курс за работа с карти Таро. Тяхното тълкование в права, също така и в обърната позиция. Аз в лични сеанси разклади ползвам и обърнатата позиция. Достъпът до курса е лесен, чрез членство в канала и може да учите, когато ви е удобно на вас. И така, продължавам сега с следващата колода. Телема. Какво ще ни каже Телема? Казва ни шестица мечове. Като има мечове, има мечове. До момента имаме само чаши, любовна тематика,
емоционална тематика и мечове. Шестица мечове. Ситуация, в която човек трябва да обърне гръб, трябва да си тръгне, въпреки че не иска особено много това. Също картата потвърждава предходната карта, двойка мечове, че понякога тръгваме на някъде, не знаейки къде отиваме. Виждате ли там отново такива смутни, смугли краски с облачно мъгливо едно такова небе. Именно за това говори картата. Да, знаете, че нещо приключва, че трябва да направите, да предприемете някаква крачка в някаква посока, но наистина не знаете какъв ще бъде резултата, дори не ви е напълно ясно къде отивате. Сега, тези неща, които казвам тук, могат да не се проиграят лично за вас, а за хора, които на вас са ви важни. Например, ваши деца или ваши родители, ваши близки, по някакъв начин хора, с които вие сте емоционално свързани и те са важни за вас по някакъв начин. Тоест, някой на някъде тръгва, незнаено какво ще излезе от цялата работа. И още една карта от тази колода. Да видим какво ще ни покаже следващата. Имаме осмица пентакли. Това е карта на фокусирането върху материалния свят и най-вече върху работата. Ето, виждате ли, тя стои и нещо плете, около нея има пентакли. Това е когато човек мисли прагматично, мисли трезво, мисли зряло за своите финанси, например, и въобще за материалното обезпечение. Картата говори, че трябва да обърнете внимание на материалната част. Много е възможно при някой от вас да има ситуация, в която трябва да направите някаква промяна или ваши близки да направят някаква промяна с цел материално обезпечение. Например, нова работа, в която вие не знаете как ще се чувствате там, какви колеги ще имате, или това може да е някакво място, което е далеч от мястото, в което живеете. Може да се случва това по шестицата. Т.е. преместване в нов град или дори в друга държава с цел материално благополучие. За тези от вас, които няма такива ситуации при вас, картата може да говори просто за това, че трябва да усъвършенствате вашите умения, вашите способности, т.е. да ставате, да се преквалифицирате по някакъв начин, за да ставате все по-добри с това, с което се занимавате. От друга страна, картата просто говори, че с финансите всичко е наред или те просто ще нарастват през месеца. Има такава опция. И също от следващата колода, петата поред, две карти. Имаме девятка пентакли. Накрая на разклада се заредиха и пентаклите, т.е. тази карта потвърждава предходната. Когато сме старателни в работата си, когато мислим трезво и прагматично, тогава когато можем да си правим добре сметката и преценяваме докъде ще ни стигнат силите. Също така, ако поемем някакъв премерен риск, например с постъпване на нова работа, някакво ново предложение, помните ли крал чаши? Това може да е предложение за преместване на ново място или нов тип работа. Девятка пентакли тук вече говори за изобилие. Това е повече отколкото човек, т.е. човек по тази карта получава повече доходи, отколкото тези, които покриват базовите му потребности. Един може да си позволи яхта, друг просто може да си позволи по-комфортен начин на живот от този, с който е свикнал, но при всички положения тук имаме комфортно финансово състояние и финансово благополучие. Така че един премерен риск, това, което показват картите, просто си заслужава. Или пък вие вече започвате да берете плодовете на нещо, в което преди това сте влагали вашите усилия. По девятка пентакли. Просто прекрасна карта. Виждате ли? Плодовито, плодородно дърво имаме и човек е спокоен за финансовото си бъдеще и състояние. Също така, тези от вас, които обичат да се занимават с това, може да вложите средства някъде и да очаквате на по-късен етап някакво финансови доходи, просто е така, без много да се трудите и да се стараете. Разбирате ли? Някакво финансово вложение, например. Така, и какво се случи? Още една карта от тази
колода. Отново имаме крал чаши. Този крал се появява за втори път. След като една карта се появява втори път, то тя в никакъв случай не е без значение. Да, бъдете прагматични, бъдете присметливи, но не бързайте да отказвате някакво предложение. Човекът, който ви отправя това предложение, е с абсолютно чисти намерения. Още веднъж имаме този крал чаши. Може да се проиграе в любовната сфера, в личните взаимоотношения, но може да се проиграе изцяло в материалния свят. Каквото и да е, човекът е, може да е и жена дори, човекът е чистосърдечен, открит, откровен и няма да ви излъже, няма да ви подведе. Така, по крал чаши. Между другото, ако вие също си отваряте карти, обичате да си правите такива месечни разклади, ако някой от картата тук, която аз тегля, се повтаря с ваша карта, също така и обърнете особено внимание на нейното значение. И още две карти от последната колода. Какво ще ни каже светлият прорицател? За това го оставих накрая. Какво ни казва този прорицател? Императрицата. Да, загледах се за момент, но това е императрицата. Погледнете. Специално в тази колода картата може да ни говори. Първо императрицата е старши аркан, говори за страшно много работи. Още веднъж по тази карта ни се потвърждава финансовото състояние, т.е. финансовото благополучие. Една императрица винаги е финансово спокойна и облагодетелствана. Картата също може да говори за предстояща бременност, зачатие, също така за раждане на дете. Тоест, жената, също така това може да е за първи път. Тоест, жената става майка за първи път и става отговорна. Говори картата и за смяна на статуса. Тук можем да имаме предложение за брак или някакво романтично предложение, или ако вие сте били в романтична връзка, може да започнете вече да живеете на семейни начала или направо да си сключите брак. Въобще картата говори и за материално обезпечен брак също така. За тези от вас, които сте на тази вълна, също картата предразполага към да обърнете внимание, например, на външния вид, да смените гардероба, въобще някакви разкрасителни процедури, всичко, което върви по Венера. В традиционната колода имаме изобразена тук символът на Венера. Тоест, жените особено да влизат в тази женската енергия. Просто чудесна карта. И последна карта, Овни, за днешният разклад, който до тук на мен ми изглежда просто чудесен. Последна карта. Да видим. Имаме крал мечове. Кралят мечове, за разлика от кралят чаши, е доста по-прагматичен човек. Това е човек, който разчита предимно на ума си и може да е емоционално отстранен. Това може да, може да се проиграе под някаква форма, такъв човек в следващият месец, но доста често по този крал мечове може да се проиграе някаква такава финансова институция или някаква институция, от която зависят някакви ваши документи. Човек, който дава правото на нещо, разписва нещо и чрез този подпис вие сте свободни да действате в нещото, в което искате да действате. Също по крал мечове често се проиграват лекари. Лекар, който оказва някаква помощ. Хирурзи също могат да са, но в никакъв случай това не е задължително. Просто лекарите, и не тези лекари, които се занимават с психичната част толкова, като психиатър и така нататък, а по-скоро тези, които се занимават с нашето тяло. Картата може да ви подсказва ако вие имате някакви здравословни, например, притеснения, да се посъветвате, например, с лекар. Също това е човек от трите въздушни зодии. По този начин може да се проиграе, този човек да се окаже важен в този месец. Това са, да припомним, близнаци, везни и
Водолей, доколкото везните са малко по-мека енергия, по-рядко се проиграват, но близнаците и водолеят доста често. И така, Овни, това беше сеансът, таро-сеансът за месец март. Надявам се той да ви е бил полезен. Ще се видим отново следващият път.